Като активно лице в местната активна група по програма на Съвета на Европа, вие имате много тесни контакти с ромските общности в един широк регион. Можем да кажем Шуменска област или извън, нека да уточним само. Ако говорим за контакти, ние контакти си ги имаме не само в Шуменска област, не в община, но имаме ги на национално ниво. Но местна активна група е създадена за да работи на територията на община Шумен. Аз, както и преди малко ви казах, това е една пилотна програма, която се реализира в 6 общини, които са Шумен, Варна, Бяла Слатина, Сливен, Тунджа и Мъглиж. Това е пилотна програма на Съвета на Европа, която е създадена от началото на 2014, както казахме, на територията на тези 6 града и си действа доста добре и реализира доста успешни практики, да наречем. Искам също така да благодаря на община Шумен, защото в момента имаме и поздравления от Съвета на Европа и от Европейската комисия за това, че община Шумен реализира доста добре идеите на тази програма. Вие казахте, че няма иерархия в тази група, но сте успели с много работа да увлечете и да привлечете много хора за каузата. Да, защото задачите на тази група са доста добри и доста хубави, мога да кажа, защото аз мога да ви кажа и кои са задачите на местна активна група. Ние започнахме от начало. Представихме идеята на Съвета на Европа. На първи етап се свързахме абсолютно с всички представители, неправителствени организации, които работят на територията на Шумен, с така наречените неформални лидери, които това е дума, която аз много не харесвам, но това ще го говорим друг път. И най-вече с самите хора, които са част от ромската общност. И ние показахме кои са нашите задачи, един вид им казахме кои са задачите и мога да ви кажа даже кои са задачите. Част от задачите ни бяха да идентифицираме проблемите на местната ромска общност в град Шумен, да приоритизираме проблемите, които могат да бъдат разрешени, да обсъдим проблемите и да ги консултираме все пак с самата общност. Също така ние събрахме и допълнителна информация относно ситуацията на ромската общност в града. Също така осъществихме и диалог с местните власти с оглед да почнат да се разрешават проблемите в общността. В този ред на мисли, опитайте да щрихирате най-важните проблеми, които вие идентифицирахте от срещите си с хората. Най-важните, най-сериозните. За мен най-важните проблеми на ромската общност в Шумен са проблемите, свързани с здравето и образованието на ромите. Всичко друго е важно, но не е толкова важно, колкото са проблемите, свързани с здравето и образованието на ромите. От здравна гледна точка, от какво най-много страда общността? Има ли достъп до здравни грижи? Достъпа до здравни грижи го има, но искам да ви кажа, че тези митове, които се говорят за ромската общност, че имат проблеми с спешната помощ или не се приемат от лекарите, за мен никак не е вярно, защото аз вече от 3 години и 9 месеца работя като здравен медиатор и съм се опитвал постоянно да помагам в процеса на това, че хората от общността и самите лекари да бъдат добре, да нямат никакви проблеми. Но не мога да кажа, че ние медиаторите сме направили това, че хората от общността да нямат проблеми с спешната помощ или с лекарите. Напротив, аз считам, че в нашата община няма такива проблеми и лекарите и обществото и ромското общество се разбират доста добре. Но има наистина един много сериозен проблем и той излиза от там, че безработицата в държавата като цяло е много голяма и част от ромското общество с неплатени здравни осигуровки. Това е един проблем сериозен. Ако говорим за беседите, които общината е правила и мисли да прави здравните беседи, те се реализират успешно, правиме ги, също така правиме и превенция за рисковите болести в обществото. Всичко това се опитваме до някъде да го направим, но проблема с здравните осигуровки се остава наистина много сериозен проблем. Като казахте в сфера образование, проблема с ранното отпадане от училище, колко сериозен е? Доста сериозен е, ако погледнем от гледна точка на това, че сега тенденцията при ромите те да пътуват в чужбина. От тази гледна точка наистина е сериозен. Но аз считам, че в Шумен нямаме такъв, в град Шумен, говорим в град Шумен, че нямаме такъв сериозен проблем. Аз бях споменал в едно
по-предно интервю, че имах среща с колегите от комплекса и там имахме около 7 дечица, които са в риск от отпадане от училище. Но аз, когато погледнах това, което са написали колегите от комплекса, техните проблеми са чисто човешки. Проблеми, които могат да се случат на всеки човек, без значението от какъв етнос е. Примерно едното дете, родителите му бяха в чужбина, бабата го отглежда и, както знаете, старите хора имат по-голям риск от разболяване и бабата се е разболяла и така по този начин не може да се грижи точно както трябва за това детенце. И това е общо взето за отпадането от училище, но ние като представители на ромската общност, като членове на местна активна група или ако искате го приемете като хора, които живеят в тази община, считам, че всички заедно сме длъжни да помогнем за решаването на този проблем. Защото аз считам, че проблемите на хората, без значение те от какъв етнос са проблеми на всички. По тази програма на Съвета на Европа, след като бъдат идентифицирани проблемите и се получи обратната информация, какво ще се прави за в бъдеще? С няколко думи. Вижте, той е общинския план за интеграция на ромите или на уязвимите групи, общности, вече е написан. От сега нататък най-вероятно чакаме да всички заедно да направим срещи. Имаме списък с проблемите на ромите или с уязвимите или с неуязвимите общности. Чакаме да направим една среща абсолютно прозрачна, за да решиме какво ще се прави от сега нататък, откъде ще се намира финансиране за реализирането на тези дейности. Също така чакаме подкрепа от европейските институции, национални институции и така нататък. Но аз считам, че това няма да стане само с чакането на подкрепа от някакви институции. Защото според мен чисто човешки има някои дейности, които не изискват много пари. Мога да ви разкажа за една дейност, която ние, медиаторите, членовете на МАК и доброволците, роми студенти, считаме, че трябва да направим тази година. Най-вероятно ние в началото на май ще почнем да обикаляме от къща на къща на територията на община Шумен и да търсиме децата, които ще завършат тази година, за да ги подкрепиме и мотивираме да продължат своето образование, да запишат висше образование и така нататък оттам нататък ние ще търсиме възможности за тяхното реализиране. Защото ние считаме, че ние сме хората, които може да помогнем по този начин. На базата на всички тези ваши компетенции, които имате, на вашата отлична подготовка, вие завършвате второ висше ли? Аз имам лидерски екипни и медийни умения по един проект, който съм завършил към Нов български университет, по който работеше Евгений Дайнов, но това не е точно висше, но се води като полувисше, а сега уча висше образование в Шуменски университет, социални дейности. Първи курс съм. На базата на всички тези компетенции, които имате и в цялата тази ангажираност по толкова много проекти, програми, като здравен медиатор, кажете ми, се отнасяте във вашата дейност към проблема за ранната раждаемост и ранните бракове? Много специфично, защото аз съм от хората, които смятат, че проблема с ранните бракове е останал малко в миналото. Защо е останал малко в миналото? Защото аз съм човек от общността, не само аз и хората, които са от общността, винаги могат да кажат, че това е останало някакси в миналото. Не мога да кажа, че проблема го няма, но ето вижте, може да проверите и в интернет. Министъра дава отговор колко са малолетните майки в държавата. Те са само 1300, но не може да каже, че от тези 1300 всички са роми. Това е един аргумент, който мога аз да изложа. Другият аргумент, който мога да изложа е със сигурност хората, които са родени след 85-та година, включително и аз съм роден тогава, някак си са решили този проблем. Младежите, които са родени след 85-та година в Шумен, не се женят, не се омъжват рано. Наистина е така. Още повече аз тази сутрин, когато ми казахте, че ще ми се обадите, съм ви приготвил една теза. И моята теза е, че всички знаете коя година България влезе в Европейския съюз. Но аз считам, че ромите влязаха преди България в Европейския съюз. И е така, още когато не бяха паднали, не беше свободното преминаване от държава на държава, ние ромите си бяхме в Европа. И Европа наистина успя по някакъв начин да приобщи ромите от България и да ги научи, че не трябва да се женят рано, трябва да учат, трябва да работят, трябва да си
да правят всичките неща, които трябва да прави един нормален човек. И поради тази причина аз считам, че доста от ромите вече не се женят рано. Вие обаче сте представител на една доста по-интелигентна среда, контактувате с хора в тази среда, живеете в една много по-отворена към света общност и в същото време обаче знаете, че има затворени общества в по-малките населени места, където традициите са много силни и в този ред на мисли какво вие смятате, че е най-добре да се направи в тази посока? Все още има родители, които смятат, че децата им трябва рано да се оженят заради икономически причини, да отидат в някое по-богато семейство и така наистина проблема фигурира, той съществува в по-малките селища, които са по-затворени. Ами вижте, аз по принцип, ако почнем да се сравняваме по по-интелигентни среди, аз не мога да се разгранича от другите. Не, напротив, това, че аз съм интелигентен, според мен означава, че повечето роми са интелигентни, защото аз не съм по-различен от другите. Но наистина, както казвате, има затворени групи, които са затворени изобщо за целия свят. Но това не мога да се каже, че го има само в ромската общност. Първо. Второ, има традиции, ритуали, които се изпълняват много стриктно. Моето семейство също изпълнява нашите традиции, култури и ритуали. Но това не означава, че нашата традиция повелява или говори, че нашите деца трябва да се женят рано, примерно на 13, на 14, на 15 години. Напротив, ние вярваме, все още в Шумен, държиме за това, че нашите момичета трябва да се женят девствени, което според мен лично е може би добра практика, защото ако примерно проверите и видите статистики, аз съм гледал много статистики като здравен медиатор, по-малко са болните от ромски произход с полово предаваните болести. И причината е точно това, че те почват сексуален живот малко по-късно. Нали разбирате? Освен това, тези, които живеят в по-малките населени места и са затворени, ние считаме, че наистина трябва да се проработи с тях. Но не считаме, че цялата държава и всички медии, журналисти, ето вижте и вчера пак изказвания, трябва да направят правят така, че те са нашето лице, разбирате ли? Защото ние считаме, че както във всяка общност, така и в ромската общност има ниша класа, средна класа и елит. Но нас ни омръзна нашето лице да бъде нишата класа. Разбирате ли? Имаме средна класа, имаме даже елит, имаме професори, имаме академици, имаме големи бизнесмени, имаме студенти, ние имаме всичко. Ние не сме хората, които трябва да бъдат представлявани от най-нишата класа в държавата. Аз много ви благодаря за това, което казвате. Нека обаче обърнем погледа към вас. Трудно ми е да изброя всички ваши ангажименти. Вие сте изключително деен човек. Работите по минимум 12 часа. Телефона ви звъни непрекъснато. Моите най-искрени комплименти за всичко, което правите. Кажете ми, какво е вашето семейство? Откъде е тази амбиция у вас? Какво вие бихте искали да предадете на младите хора, които сега са в средния курс образование, които им предстои да завършат училище? Как ще ги запалите те да следват вашите амбиции, да реализират, да постигнат това, което вие сте постигнали, защото вие сте един много успешен млад човек? Ами аз все още не считам, че съм толкова успешен млад човек, защото тепърва започва плана, който съм се начертал за моя живот. Аз искам да ви кажа нещо много силно, което считам, че трябва да го кажа, защото вие ми задавате въпрос, който може би не всеки журналист може да зададе. Ами аз ще ви кажа, аз живея, за да успеят другите. Това е моята формула на успех, да го нарека. Моето семейство е едно обикновено семейство, в което си живееме нормално, както всяко едно семейство. Имаме пенсионер в семейството, дядо ми, съпругата ми работи в един хранителен магазин, имам родител, който работи в чужбина, ние сме едно обикновено семейство. Но това, моята мотивация и моята надъханост идва от това, което се случва в самата държава. Защо? Ще ви го кажа веднага. Според мен не е правилно изказване на един народен представител, който е изпратен в Народното събрание от самия народ, да нарича всички роми, че децата на всички роми се играят с прасета на улицата и че майките и жените им са улични кучки. Ние не сме човекоподобни. Ние сме хора. Искам също да ви кажа, че слънцето грее еднакво за всички. Просто
аз съм един от хората, които искаме да докажем, че ние не защитаваме тези, които убиват, ние не защитаваме тези, които крадат, ние не защитаваме тези, които не искат да се образоват или не искат да работят. Напротив, ние защитаваме хората, които искат да успеят в живота, които са мотивирани, на които не им достига съвсем малко, за да могат да се образоват или да почнат на работа. Но това не означава, че всички роми са убийци, всички роми са необразовани или всички роми са женят рано. Или че едва ли не само ромите превръщат раждането на деца в бизнес. Ами да, това пък е още по-голям куриоз, защото не мога да го нарека бизнес. Аз не исках да ви го кажа това, но извинете много, ако получаването на 35 лева е някакъв бизнес, то тогава какво е раждането на студентките, които получават голямата стипендия и после спират образованието си? Нали? Да, един друг феномен, който беше уловен от Социалното министерство и който се опитва да спрат. Това е факт. Да, именно това, там сумата е може би 100 пъти по-голяма, но аз не считам, че пак тук трябва да наблегнем. Напротив, ние всички заедно сме представители на една държава с много голяма история, една много велика държава. Аз съм казвал много пъти в моите интервюта, че аз съм патриот, аз обичам държавата си. Аз имам възможност да работя в големите европейски институции. Имам предложение да работя на големи заплати, но не аз оставам тук да работя на минимална заплата като здравен медиатор, защото вярвам, че има нещо, за което мога да оставя за моята държава. Но да си патриот не означава да мразиш различните, защото различните не са страшни.